Bosch Compress 3000 AVS. Вариант нова инсталация с вътрешен модул AVS. Принцип на работа. Ситуация 1. Горещ летен ден. Външната температура е 30 градуса. Термопомпата работи в охлаждащ режим. Ситуация 2. Начало на отоплителния сезон. Външната температура е 12 градуса. Термопомпата работи на ниска модулационна степен и покрива отоплителната потребност. Ситуация 3. Зимен ден. Външната температура е 2 градуса. Термопомпата работи на средно модулационна степен и покрива отоплителната потребност. Ситуация 4. Консумация на битова гореща вода. Външната температура е 2 градуса. Термопомпата покрива потребността от топла вода. Ситуация 5. Студен зимен ден. Външната температура е минус 10 градуса. Термопомпата работи на най-висока модулационна степен. Щом бъде достигната бивалентната точка, системата включва допълнителния електрически нагревател спрямо потребностите.